Добър ден! Казвам се Варвара, аз съм сладкар и правя цветя от крем. Аз не само правя цветя, но и преподавам това на други хора. Разбира се, в работата си използвам професионални инструменти и накрайници, но днес ще ви покажа как да направите цветя от италиански меренг само с нейлонови пошове. Днес ще декорираме панатоне и казунак, но естествено вие можете да украсите и торта и мъфини с тези цветя. Сега ще направим цветя от ябълково дърво, за това ни трябва малко парче пластмаса. Аз взех капака от кутия крема сирене, всяка тънка пластмасова опаковка ще свърши работа. Първо просто ще отрежа ръбовете на капака. Аз поставям кондитерски пош върху парче пластмаса и маркирам ъгъла с фломастер. И сега изрязах триъгълниката по линии. Това е триъгълник, който получих. Ако използвате тънки сладкарски пошове, заобелете тези ъгъли, така че острите ъгъли да не разкъсат поша. И сега вкарвам триъгълника в сладкарски пош до край. И отрязвам един ъгъл, дължината на разреза е около 1 см. И отварям сладкарски пош и натискам парче пластмаса, така че да пасне плътно в поша. И отрязвам парче пластмаса, който стърчи. И нашият сладкарски пош е готов за работа. За да осветя крема в розово, ще използвам тази боя. Сложете малко крем в купа и добавете капка боя. И сега разбъркваме крема. По навик взех лъжица, с която разбърквам крема от заквасена сметана. По-удобно да разбъркате този крем с силиконова шпатула. Ако искате да направите бели цветя, пак трябва да разбъркате добре крема преди да сложите крема в поша. И слагам крема в поша. За удобство поставете сладкарския пош в ръката си, като правя аз в видеото. Оставете съвсем малко розов крем в купата и сложете още една лъжица бял крем. И след разбъркване ще получим лек розов нюанс. Съветвам ви да държите чиста влажна кърпа наблизо, за да изтриете крем от ръцете и инструментите си, тъй като крем ще бъде навсякъде. И сега слагаме по-светлия крем в поша. И сега избутваме крема. Можете да използвате пластмасова шпатула за това, ако нямате пластмасова, използвате дървена шпатула. Моята дървена шпатула не е много гладка и оставя следи по поша, така че сега ще използвам силиконова шпатула и веднага ще кажа, че е по-удобно да работите с дървена или пластмасова. Днес вместо професионален пирон ще използваме чаша, а вместо сладкарски ножици ще използвам обикновени. Завъртете сладкарския пош така, че да създаде налягане вътре. Сега ще направим основа за цветето. Направете 3 къси ленти от крема, една върху друга. За да предотвратите падането на листенцата, поставете накрайника под ъгъл. Долната част на накрайника трябва добре да докосва основата. И сега правим движение нагоре и надолу. И завъртаме едновременно чашата.
И следващото листенце пак нагоре и надолу. Третото листенце. Четвъртото. И последното листенце нагоре и надолу. Сега с помощта на ножица отстраняваме цветето. Обърнете внимание, че не затварям ножица до края. Изваждаме ножица изпод цветето и държим цветето с дървена клечка. И трябва да направим много от тези цветя. Ако първите цветя не станат толкова красиви, колкото бихте искали, просто продължавайте. Всяко следващо цвете ще бъде по-добро от предишното. Аз направих 11 цветя и почти ми свърши крем в поша. Взимам още бял крем и го смесвам с остатъците от розовия крем, който има в купата. И по този начин ще получа още един нюанс светло-розово. Слагам крем в поша и продължавам да правя цветята. И аз направих много цветя в няколко нюанса на розовото. А сега ще направим хортензия. За това ще ни трябва още един сладкарски пош и трябва да отрежем ъгъл. Ширината на разреза е около 7 мм. И сега ще трябва да направим още два разреза, като показвам в видеото. Слагам малко крема в купата, добавям синя боя и бъркам. Поставете крема в сладкарския пош. И избутайте крема с шпатула. Трябва да направим основа за хортензия и за това ще ни трябва още един сладкарски пош. Просто отрежете края на поша. Ще разбъркам част от крема директно в голяма купа и ще го сложа в сладкарски пош. И сега с пулсиращи движения трябва да направим голяма основа за хортензията. Поставете сладкарския пош така, че триъгълникът, който изрязваме, да е отстрани. Поставете сладкарския пош върху основата и натиснете леко в една точка и отстранете го нагоре. Завъртете чашата и направете още едно листенце. Третото. И последното, четвърто листенце. Това е едно цветенце хортензия. Трябва да запълним цяла основа с такива цветя. Опитайте да направите цветята близо едно до друго, така че основата да не се вижда. Можете лесно да завъртите чашата във всички посоки. Италиански меренг се държи много добре и няма да падне никъде. На някои места, където не мога да направя цветето едно близо до друго, запълвам празните пространства с отделни листенца.
И запълвам цялата основа с цветенца. В долната част, където не се побират цветята от 4 листенца, можете да направите цветя от 3 листенца и отново запълните празните пространства с отделни листенца. А сега ще направим малки тичинки в средата на всяко цвете. Сложете малко бял крем в малък сладкарски пош. И трябва да отрежем съвсем малко ъгълче. Поставете по 3 малки точки в средата на всяко цвете. Ако дупката в сладкарски пош ви по-голяма от моята, тогава можете да поставите една точка, тъй като тичинките на хортензията са малки. И сега трябва да отстраним цветето от чашата. Поставете ножица между цветето и чашата, не затваряте ножица напълно и малко завъртете чаша и отстранете цвета. И така, като с предишното цвете, използвайки дървена клечка, поставете цветето върху чиния. Долните листенцата могат да се деформират, няма нищо лошо в това, като цяло цветето ще остане красиво. Добавям още бял крем в купата и сега ще добавя малко лилава боя. Сега виждам, че взех недостатъчно количество крем и реших да добавя още малко. И слагаме лилав крем директно в този сладкарски пош, където имаме и синия крем. И продължаваме да правим хортензии. Сега можете да видите, че лилавият крем е започнал да се появява. Благодарение на това, че поставяме два цвята в един сладкарски пош, се получават красиви цветове преливания. И ще направя тичинките. И по същия принцип направих последната трета хортензия. А сега ще направим мускари. Сложете още малко крем в купа. И добавете още синя боя. А сега отделете 1/3 от крема. И в тази част от крема добавете зелена боя. Разбъркваме. Аз искам малко по-тъмен зелен нюанс, затова ще добавя още малко черна боя. И сега сложете зелен крем в един малък сладкарския пош, а син крем в другия. Отрежете малко ъгълче от поша с зелен крем.
Дупката в поша с син крем трябва да е малко по-голяма. А сега сложете белия крем за основа в друг сладкарски пош. Дупката трябва да е около 1 см. И с пулсиращи движения правя висока основа с малък диаметър. Сега вземете пош с зеления крем и направете няколко реда малки точки. Поставяме сладкарския пош към основата, правим леко движение нагоре и след това надолу. И намерете опора за дясната си ръка. Ако дясната ръка е без опора, ще бъде неудобно да работите. Направих няколко реда на точки с зелен крем и сега продължавам да правя същото, само с син крем. Със всеки следващ ред точките ще се увеличават по размер. Последните два реда не правя точки с движение нагоре-надолу. Просто поставям поша към основата и правя точка на едно място. Нашето цвете е готово и сега остава само да го отстраним от чашата. Правим това по същия начин, като с другите цветя. И по същия начин направете още няколко мускари. А сега ще направим нарциса. Подготвяме сладкарския пош по същия начин, както направихме за цветето на ябълково дърво с пластмасово парче вътре, само дупката ще бъде по-широка, около 2 см. Разбърквам бял крем директно в купата и ще го сложа в сладкарския пош. И ще подготвим крема за центъра на нарциса. Ще взема бял крем и ще го отцветя в жълто. И за да получа по-топъл нюанс, ще добавя много малко розово. Искам да направя крем малко по-наситен и за това ще добавя още жълто. И сега сложете крема в сладкарския пош, който използвахме за цветето на ябълково дърво. Нека да направим основата за нарциса. Поставете сладкарския пош с долната част на средата, натиснете на сладкарския пош и завъртете чашата. Трябва да направим няколко кръга, един върху другия.
Ще направим листенцето. Ръб на сладкарския пош трябва да докосва добре основата. Правим движение нагоре, след това завъртаме поша наляво, след това надясно и надолу. И по същия начин правим второто листенце и третото. И сега трябва да направим още 3 листенца между предишните. Последното листенце не ми хареса, затова ще го махнем с клечка и ще направя друго листенце. Сега вземете сладкарски пош с жълт крем и поставете долната част на поша под лек ъгъл в центъра на цветето. Натиснете на поша и завъртете чашата. Трябва да направим кръг. Ще направим още един кръг с леки движения нагоре-надолу и по този начин ще получим оребен ръб. И премахваме цветето и продължаваме да правим нарциси. Сега ще направим кафяв крем за клонките. Събрах целия крем, който ми беше останал от предишните цветя. И ще добавим кафява боя. За тъмно кафяв нюанс трябва да добавим доста много боя. В процес на разбъркване на крема добавих още 2 пъти същото количество боя. И вие смело можете да добавите още. Слагаме крема в сладкарския пош и трябва да отрежем малък ъгъл. Сега разбърквам добре останалия крем и го нанасям върху панетоне и казунак. Оставете малко крем за пъпки и листа. Да започнем с декора. Поставете ножица между цветето и чинията и преместете цветето малко настрани, така че да се отдели. Сега вдигаме цветето нагоре и с помощта на дървена клечка поставяме цветето върху панетоне. Използвайте въображението си и подредете цветята както искате. Изглеждат много красиво, когато няколко единакви цветя стоят едно до друго. Ако вие поставили цвете на едно място, но не ви харесва, можете да го преместите на друго място. Върху казунака ще направя венец от кафяв крем. Просто правя линии в кръг и след това ще нарисувам няколко клона в различни посоки. Отгоре ще поставя малки розови цветя и нарциси. А сега ще направим красив център за малките цветя. Вземете капка розова боя и
и малко вода. Разредете малко боя в вода и използвайте четка, за да отцветите малко в средата на цветето. Ще направя това с всяко цвете. Помните ли, ние правихме тичинки за хортензии? С същия сладкарски пош ще направим тичинките за цветето на ябълково дърво. Тичинките на цветето на ябълка са по-дълги и има повече от тях. За удобство подперете дясната си ръка върху лявата. А сега разреждам малко жълта боя с вода. И правя по една малка точка върху всяка тичинка. Можете също да боядисате горната част на средата на нарциса с жълта боя. Сега ще направим попки. Вземете малко крем, добавям малко бордо и розово. Разбърквам крема и ще го поставям в малък пош. Отрязваме малко ъгълче. Поставям точка, натискам на сладкарския пош и държа поша в една точка. Ако втикнете нагоре поша, тогава ще получите по-издължена пъпка. И последният етап от нашата декорация са листата. Останалият розов и бял крем слагам в купа и добавям зелена боя. Бъркам и оставям една трета част от крема на стената на купа. Добавям още зелена боя и пак бъркам. Вече имам два нюанса на зелено, но аз искам още един нюанс и затова пак отделих едната част от крема, добавих малко кафяво и бъркам. И сега имам 3 нюанса на зелено. Вземам по-малко от всеки цвят върху шпатула и слагам крема в сладкарския пош. Аз направих дупка също като за хортензията. Поставям поша към основата и натискам на едно място и отстранявам поша. И по същия начин правим листа и с листа ние можем да скрием някое местенце, който не ни хареса. Нашият декор е готов. Много се надявам, че това видео ще ви помогне да направите вашата великденска трапеза не само вкусна, но и красива. Благодаря на всички от вас по-отделно за харесванията и коментарите. Абонирайте се за Facebook страницата ми, ще оставя линк в първия коментар и пожелавам на всички весели великденски празници, топлина, спокойствие и мир. Ще се видим в новото видео. Чао!